अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मुखालिफीन अहमदियत हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे से लेकर Враговете на ислама, на Ахмедият, от претендирането на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че той е обещания Месия, до днес не от чрез доказателство, даже от своето инат и от своето полза и от своето интереси. От Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, както е казал, че аз съм обещания Месия, от тогава са врагове, докато преди претендирането на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам хиляди доказателства чрез Корана, чрез хадисите, чрез други тълкования и от предишните набожни хора, както са предсказали, че той е същия човек, който е обещания Месия и Махди. За него предсказание има в Коран и в хадисите също. И той е обещания Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, за своя подкрепа от Аллах Таала е показали доказателство, знамение от Аллах Таала и на всеки миг, както Аллах Таала е бил с него, той е обяснил. Но който има печат върху сърцата от Аллах Таала, на който Аллах Таала не иска да дава правия път или напъствие, на тех никой не може да напъства. Техните катенари от сърцата никой не може да отвори, но тези, които са добри души, тези, които са добри хора, те са вярвали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, са влизали в джамата, са правили бейт. Тези хора на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам са правили са бейт на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и Аллах Таала на техния съдба е писали, че Аллах Таала ще напъства на тях. Но тези хора, които от страха от лошите ходжи, от улумите или да върват зад тях, те не са правили бейт на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, въпреки че блага на Аллах Таала са били като дъжд на земята на времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, те са били далече от това благословение и до сега са далече от тази благословение, който идва от Аллах Таала, както преди съм казал, че на които хора Аллах Таала иска да напъства, които са добри, които искат да бъдат напъствени, те на Хазрат Масия Мауд
алейхиссалам са вярвали и негово време са вярвали и до днес хора вярват на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, защото те знаят, че तमाम निशानियां पूरी हो चुकी हैं। че това, който има раздор в света или тези, които бедствия, има проблеми, има всички знамения за обещания Месия са избъднали и света върви към своите интереси, към светските интереси и въобще не интересува за Аллах Таала и прекали са толкова много, че тези, които лоши ходжи или които лидери на вярите, те са вече прекалявали в своите лоши дела и толкова са напреднали, че да измъчват на Ахмеди хора и въобще не страхуват, че те да обиждат чрез това на Аллах и на книгата на Аллах и казват, че това е само кадияни. Самия Коран, светите думи на Коран Карим и благословени думи, те хващат от Ахмедите хора, може да хвърлят в бокуците, може сами хвърлят в бокуците, в контейнерите и казват, че това Ахмеди са хвърляли. Ахмеди хора въобще не знаят, няма представа това. Той тогава разбира. Когато полиция идва при неговия дом и хващат на него, че той е обидел Коран Карим или срещу него тези хора, които срещу него има стачки или такъв начин също измъчват на джамате Ахмедия в училищата, на стените, стените, различни места на нашия господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, на неговия уважение. Всеки Ахмеди може да е жертва на себе си на всеки миг. Даже на своите деца и на техните деца може да жертват Ахмеди всеки миг на върху името на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Те пишат имена на убидите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, пишат в стените и после казват, че това някой Ахмеди дете е писале и после изгонят на него от училище, на него бият на тези деца от училище, даже в тези наивни деца срещу тях са писали дела, че те са обидили на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и никой не може да дава гаранция за тях. И това е вече прекалили са в своите лоши дела. Такива нашите Ахмеди, такива лоши обвинения на нашите наивни Ахмеди деца казват, който нашите Ахмеди деца въобще не може да мислят. И когато състояние да бъде така, че страха от Аллах да изчезне напълно от сърцата, когато долни неща и лоши неща, дела да правят, тогава плачат на наивните хора, показва своето действие и те стигат до Аллах Таала. И днес най-вече, който в пакистанско състояние има, както пакистански Ахмеди живеят в Пакистан, много пъти преди съм обърнала внимание за Пакистан, че на ваши молитви само и само нашия Ахмедия джамаат, истинския ислам, ние трябва да молиме нашите молитви само и само за Ахмедия джамаат и за истинския ислам, за да Аллах Таала да хваща на тези хора и да наказва на тези хора, които са врагове на ислама и които вече прекалили са в своето жестокост. Хазрат Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и на Аллах те искат да опетняват името на Аллах и името на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ние също трябва да обръщаме внимание към тези молитвите, че които са добри души. Аллах Таала да дава възможност на тях, че те да вярват на имама за обещания Месия и да показват, да дадат поздрав от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Наши, които предавания има от МТА, те, които на живо предавания има, лайв предавания, от тях хора чуват и после слава на Аллах Таала хора разбират истина и после правят бед. Не само това, че всички хора са такива жестоки или лоши, но същото така е, това е истина, че един много голям брой от тях заради страх
и липсва от знанието, не искат да разбират учението на Ахмедия джамаат. मुल्ला के खौफ Или ако разбират, тогава страх има от власт, от държава, че държавата страхува от ходжите и не искат да дадат права на един Ахмеди, като да приемат като обикновен граждан. Не е държава има власт, вече власт има на ходжите. Ходжите на тези хора, които няма знание за ислама, в сърцата слагали за това, че наузбила мин залик, Аллах да ни прости, че Хазрат Ахмедите вместо Хазрат Мухаммад салам да вярват последния пророк, великия пророк, те вярват, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е велик пророк, последния пророк. Ние това казваме, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, на него това истинска слуга, обещания Месия, той е пример на всичките пророци. Той е на всички религии, които хора са вярвали. Хазрат Мухаммад салам печат на пророците. Той е дошъл, той е слуга на Хазрат Мухаммад салам, обещания Месия. Той е не равно с него и той в ислама е доказал чрез своето доказателства, чрез своето знание е затворил на устите на враговете. Тези, които обвиняват на ислама, той е бил като една здрава стена пред тях. Той е Хазрат Масия Мауд алейхиссалам чрез доказателства, не само и ислама, даже и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който нападения има или обвинения има срещу него, той не е спирал, даже на тех той е дал силни доказателства, че те винаги са затворили своето усти, даже той е със своето доказателства, така е защитале на исламска религия, че враговете са избягали от срещу неговите доказателства. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам има илхам, ведение. बरकतिन में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तबारका मन अल्लमा व तअल्लम, यानी क्या हक आया और बातिल भाग गया और यकीनन बातिल भागने वाला ही था. Че истината е дошла и лъжата е избягала. Наистина лъжата трябва да изчезне. इसने तालीम दी Всеко един беркет е свързан с Хазрат Мухаммад саллаллаху благословен е този, който е получил знание и който е дале разпространение знанието на ислама. Още има писани от него такива неща. Той е писал в своя книга Тарякул Кулуб, че на тези всички видения, които съм получил, това е предсказанието, че Аллах Таала чрез моето ръце и чрез мен ще показва истинността на ислама и ще показва, че как врагове ще бъдат унищожени. Значи да не се избъднала тази предсказание и никой няма враг да стои пред мен и да показва истина или силата на своя вяра, защото чрез мене избъдват от небесни знамения и чрез мен доказателства, блестящи доказателства има, станете и да показвате или от християните, или от будистите, или от сиките. Има ли някой такъв, който да показва небесни знамения и да показва доказателства или да бъде пред мен? Аз съм същия, който е предсказание има в свещените книги и Аллах Таала е казал, че всички народи, всичките вяри ще бъдат унищожени, но само и само ислам ще бъде блестяща религия, който никога не е била толкова блестяща. Той ще бъде времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам с цялата красота. Значи ние днес гледаме красота на ислама чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Днес ние гледаме нашия джамаат на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Джамаат е една много силна и приятна система има. Една организация има, която с цялата достойност и постоянността разпространява исламското учение. Може кой е континент да е, те показват джамаат Ахмедия само представа пред света истинската картина, истинската снимка на ислам или истинското учение на ислам. Както аз съм преди малко съм казал, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, хора има нападение или обвинение срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху
И аз съм казал на джамаат, да обяснявате, да разпространявате, да проповядвате и да слагате изложби за Корана, и в различни света Ахмеди хора това правят. Но още трябва да правите. Всеки място аз получавам рапорт, че тези хора, които идват да гледат изложбите на Корана, те казват, че коя ислам и който Коран, истинското учение има. И вие, който представяте джамаат Ахмедия, който представи, това е толкова прекрасна религия, че ние очудваме, че колко прекрасна религия има, че как е възможно до днес сме били против ислама, защото никой до днес не ни е показали това прекрасна религия. И ние чувстваме виновни на себе си и казва, че много извиняваме, че до сега ние сме били против ислам. Коран и друга литература на ислама, хора идват от тези изложби и вземат и четат, и тези хора, които идват, са много голям брой от тях е образовани хора, в тях има и християните, и от другите религии също. И тези всички, без да притесняват, без съмнение, те харесват и хвалят и казват, че това е велико дело, което вие вършите, но със съжаление. Един ходжа има, един лош ходжа, и на техна една голяма група има, които в различни държави са против това изложби. Те са против, че исламското учение или исламския проповед да бъде напред. Преди съм казала аз също, може би, че в Дехли, Хиндустан, Индия, които са взели под наем, ние на Коран Крим изложба сме правили, и тогава ходжите на Дехли са взели лошите хора и са правили стачки и толкова шум са дигнали, че изложба, който трябваше да бъде за 3 дни, това са правили само за 2 дни, но на тези 2 дни също в това показали са своето прекрасно действие. Един много голям човек, който има голям пост в държава, той е дошъл след изложба в Кадиян и той е казал, първи път съм дошъл в Кадиян и съм дълго пътувал и аз исках да гледам, че в Корана и на Ислама толкова прекрасно служене, къде живеят. Аз исках това място да гледам, че къде живеят тези хора, и после харесали много Кадиян, но със същото съжаление, аз използвам думата, защото в ЮК, в Великобритания, преди няколко дни имаше изложба за Коран. И тогава ходжите пак са дигнали шум срещу това и полиция е казала, че ние да не слагаме нашия изложба. Такива моби, закон, това трябва да бъде, че ние трябва да чрез законите, с законите да обясниме на полиция, но тези, които бяха наши джамаат хора, които са били, те са слушали на полиция и са отказали да излагат изложба, където в Европа всякъде пълна свобода има и държавата е дале пълна свобода. Ако ние ще слушаме на ходжите и ще гледаме техните претенции, тогава ние тук също ще даваме възможност, че ходжа да бъде най-лош и да продължава своето лоши дела. Ние трябва да обръщаме внимание на властни хора или на полиция, да обясниме, че закона ни дава пълна свобода и това е нашия работа да обясниме. И ако без една страна ние претендираме, че ние ще проповядваме, ние ще исламското учение ще разпространяваме цел свят и после също да притесняваме или да отказваме, както аз съм казал, че държавата казва, че тук държава има власт. Тогава вие трябва да обяснявате на държава, че вашия работа е да спазвате вашите закони и на всеки един гражданин има своите права и той трябва да бъде защитен и това трябва вие да правите. И това е състояние
на ходжа, положението на ходжаче в и чуждите държави, като Индия, Хиндустан или в Великобритания, на Корана и на исламското образование, където опитваме, че да разпространяваме не чуждите религии, а тези лоши ходжите стават срещу ислама и казват, как така? Как така може да проповядвате за ислама? Това е толкова опасна работа, че прекрасното учение на ислама, това Ахмади ли ще върши, как ние няма да търпиме това нещо. Това е на тези, които мислят, че те са лидери на ислама, това е техна истинска снимка. Но ние ще вършиме нашия работа, защото ние няма да спираме от това. Ние на всеки начин ще затваряме устите на враговете на ислама и на прекрасното учение на ислама навсекъде трябва да бъде в света. И тогава също ние това естествено ние ще продължаваме, за да света да разбере прекрасното учение за Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям и всички да бъдат под едно знаме. И както съм казал, че това е едно велико качество в европейските хора, че те на всички равно гледат. Те не правят разлика. Ако някой на нас ни пречи тук в Европа, тогава ние трябва да обръщаме към държава, към закона. Искам да показвам един пример, че те как грижат за своите закони. Когато съм бил пътешествие за Европа, тогава Холандия съм правил една петъчна молитва. Тогава там имаше един политик и член на парламент и лидер на една партия. На него аз съм казал тези думи в хутбето, че вие срещу ислама и срещу Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, който сте без страх говорите и обидни неща говорите и сте прекалили вече в своята омраза. Ако няма да спирате, тогава да страхувате от наказанието на Аллах Тала, който без шум е и който когато Аллах Тала решава, тогава той унищожава на тези народи и Аллах Тала има това сила, че като вас хора да наказва. Аз също това съм казал, че ние нямаме сила, но ние имаме най-голяма сила от молитвите. Ние ще воюваме с молитвите с вас. Накратко резюме, който нашия преса писала и на техния, който главен, който е показал резюме, той е писал в тези, но той не е писал това нещо в резюмето, че аз съм казал, че ние нямаме никакви оръжия, светски оръжия. Това също съм казал, но ние ще молиме и вие и като вас всичките бъдат унищожени. Аллах да наказва на вас и това е самата истина, че срещу нашите всички врагове, който воюваме, това или чрез доказателства, или повече, най-вече ние чрез нашите молитви воюваме и това, който през този човек, който бил политик, който е бил и който член от парламента има, той също е от министър, е дал някакви въпроси, когато той е дошъл и е казал и нашия джамат ни са писали на мен, че и такива въпроси са дали. Мисля, че малко са били притеснени и аз съм казал на тях, че вие няма да страхувате, ако ви дават въпроси, въобще няма да притеснявате, открито да показвате, без да притеснявате своето вярване, защото основа този човек е дале, който обиждале на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, обиждале на и различни филми е правиле и много грозен език е използвали, обидите използвали и е опетнили исламска религия. Ние само сме дали отговор на неговите думи и сме казали, че Аллах Тала винаги ще защити своя пратеник и трябва да страхувате, трябва да се боите от Аллах Тала, защото той е суров, когато той наказва. И държавата е дали отговор на това.
след няколко дни даде въпрос и това е вече писано в вестник също. И лидер първия въпрос даде, че дали това статия, който е главен лидер, който на него предупреждение има. Дали вие знаете, че тогава министър на външните работи е казал, че да, аз знам, че аз съм чел статия. И второто въпрос това е било, че моето име е споменавало, че Мирза Масрур Ахмад е казал, че слушайте и вие и вашите партии и на всеки един човек ще бъде унищожен. И това е писале той на министър и после сам показва обяснение и казва, че дали това, какви предпазни мерки ще вземе този, който министър има. Той е казал, че Мирза Масрур Ахмад е казал, че такива хора някакъв раздор или наказание няма да бъдат унищожени, само и само чрез молитви ще бъдат унищожени. И аз не гледам нищо лошо в това, че той е искал да създаде раздор и затова аз въобще не имам никакво намерение, че да бъда срещу Ахмадия джамаат, някакъв закон да създавам. Третия въпрос това е било, че на Холандия, който каква връзка има с Ахмадия муслим джамаат с това и те са казали, че Ахмадия муслим джамаат е част от световен джамаат. Това е на техните добрина и чрез законите. Той е член на парламент и той също е министър също и той е също от техния вяра, но когато някой на тех дава въпрос, тогава той е бил справедлив и точни отговори той е дал чрез законите. Сега съм слушала, че този министър, който той е още повече изследва на джамаат и колкото може той иска да бъде срещу Ахмадия джамаат. Това е джамаата на Аллах и винаги това джамаат ще говори, който е истина и който е справедливо и това е нашия мото. Това нашия имам Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е казал, че ние трябва да разпространяваме в цял свет това учението. И такъв начин ние да воюваме чрез молитвите и чрез доказателство с нашите врагове и всеки един Ахмади върши своето задължение такъв начин. И където има въпрос за ислам, че тези, които врагове има на ислам, които воюват с ислам, тогава Ахмади е, който защитава чрез своето доказателство на ислама и на Ахмадия джамаат и полезни съвети и обяснение показва. И Хазрат Масих, това всичко ние сме учили от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, това мъдростта. И всеки един Ахмади, без да има някакъв комплекс, той един Ахмади говори с лидерите и с тези хора, които има голями пост в държавата. Други, когато отиват при лидерите, те отиват да търсят някакъв помощ или светските нужди, за това отиват. Никой не отишел да отива при тези лидери да разпространява или да представи пред исламското учение. Преди няколко дни от нашия един човек е отишел в Италия и преди да отиват това една малка група, те са казали, че различни речи ще има в това комисия или в това среща и ако Хазур вие мислите, ако тогава ние, когато ще имаме нещо, там също ще участва поп също и на него да подариме това Коран също и от вас нещо да казваме. Аз съм казал да дайте подарък също и тогава аз съм писал с моите думи, че на поп да казвате това. Ние сме правили от тях
कुरान करीम का तो И когато те са отишли на поп, също са дали и голямите, които лидери са за християните, и те са писали в Коран, в вестник също и са снимка на Коран са дали. Аз искам малко накратко да обясня, да представям тази рапорт. Той е писале, че 2011 को аз на Ватикан 2010 आजम जो उनके बहुत बड़े रुबाई हैं съм срещнала в една голяма група, където има голями лидери от различни религии. मेरा लिख И също има от християните, от различни други вяри и от мусулманите също. Той е казале, че аз на Хазур писмо съм дал на поп, и в това също той е казале, че много важно послание има. Той е взеле сам това писмо от мен, и така също аз съм подарил на италиански език преведен Коран, и така това в телевизия и на вестници на Хазур на моя снимка са били снимки са били с попа, и аз също съм говорил в моя речта на Хазур писмо, и тези, които са били журналисти, те са също различни журналисти са писали и същото там е било और उन्होंने अपनी कॉन्फ्रेंस में मुझे बुलाने के लिए मुझसे टेस्ट комисия, който е била за различни религии, и те също са ми поканили на други такива срещи, и иншалла тала пак ще бъдем с тях. И който писмо, който аз съм писал на попа, कुरान करीम की आयत थी резюме, това е било първо уважени думи и добри желания, после имаше стиха от Корана. अल्लाह नाबुदो इल्लल्लाह वला नुशरिका बिही शैअन वला यत्तखिज़ बाज़ुना बाज़न अरबाबन मिन दूनिल्लाह कि तू कह दे ए अहले किताब इस कलमे की तरफ आओ आ जाओ Че кажи, че хора, които имате книга, идвайте на към тази дума, или който е между вас и между нас е едно, че ние вярваме, че освен Аллах няма да покланяме на никого, и никой няма да сравняваме с Аллах, и никой от нас няма да избира други богове с наред на Аллах. И после накратко съм писал, че днес ислам пред светските очи е като лоша вяра, и всеки един е срещу ислама, въпреки че някои мусулмански хора, които лоши дела показват, но това е грешно, че заради някои хора да обвиняват религията на ислама. Тези хора, които са हमले करने से नहीं चूकते които जिस तरह के хора няма знание или те не знаят за учението на ислама, те без да искат те обвиняват на Аллах или на ислама или на учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи. Целта на исламска религия това има, че да свързваме човек със своя създател, и това е исламското учение, значи заради някои лоши мусулмани цяла исламска религия да бъде лоша или да бъде обвинена. Ислам на нас ни учи, че ние трябва да вярваме всичките пророци и всички пророци да уважаваме, и тези пророци, които са описани в Библия също и в Корана също. Ние, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сме скромни слуги, ние много голяма болка чувстваме, когато на нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям някой обижда на нашия пророк. Ние даваме отговори на тези обиди, но през прекрасното учение на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям представяме пред света. Учението на Коран представяме пред света, който е учението на братство, обичта и любезността. И исламско учение това е, че да се боите от Аллах Таала. जिसमें अल्लाह ताला И това е нашия глас, който 5 пъти ние от нашите джамии показваме, и показваме величието на Аллах Таала, и 5 пъти на ден от нашите джамии излиза това глас, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е пратеник на Аллах. И после аз съм писала, че днес на спокойствието в света е унищожено, и това е само заради това, че някои хора са толкова горделиви, че подиграват с чувствата на човечеството или на хора, и също така тези хора обиждат на религиите също.
Днес в света на малки войни са почнали и днес света нуждае от тези света нуждае, че да бъдат вече прекратени тези войни. Ако няма, тогава това ще бъде световна война и никой не може да спаси. И после аз това съм писал, че ние трябва да не мислиме за успеха на света или напредък на света. Ние трябва да обръщаме внимание, че как да спасяваме света, как да спасяваме човечество. Иначе унищожението на света е доказано, ако ние да уважаваме на всеки един и да обичаме на всеки един. Лидерите на религии трябва да опитват тези съвети. И аз също съм казал, че имаш един власт, ти си известен човек, на попа съм казал, затова ти трябва да обръщаш внимание, че всички религии трябва да бъдат помощници един на друг и да разбереме, че нашия Създател кой е и да обръщаме към нашия Създател. Това е разумението от моето писмо, което съм писал, аз съм писал на попа. Дано Аллах да прави така, че те да разберат това моето писмо и да изпълняват и да разберат ценността на човечеството и да уважават на всички религии и най-вече единния Аллах, те да разберат, че Аллах е един. И както от Шериф Сахеба рапорт личи, че още някои хора също в това събрание са били, но поп Аллах Тала ни е дали възможност, че ние сме проповядвали чрез писмо и чрез Коран, подарък от Коран. И после тези хора казват, че Ахмеди хора не са мусулмани. И наузбила мензалек на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи васалам, те обиждат на Мухаммад саллалаху и на Коран Карим. Ние сме свързали с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и ние на ислама гледаме най-прекрасни гледки, че величието на Коран и величието на Хазрат Мухаммад саллалаху, те сами приемат, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, делата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, наистина той е стигнале, той е успеле, защото едно дело беше срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, много известно дело и това е поп Мартин Кларк е писал дело срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Той искаше да отмъщава от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че защото една дискусия е било с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и той нямаше успех. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дали толкова силни доказателства. Негова книга това е дискусия, е писана в една книга. Книга се казва Джанге Мукаддас. Мартин Кларк на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам грешно дело, лъжливо дело е писале, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е убил на някой човек и в своя книга е писале това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам срещу него, който дело е било, съдия, който биле капитан Даглас, той е с цялото уважение освободили на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на него е дале, че той е втория Пилат. Доктор Хенри Мартин Кларк, той в това дело е бил много унищожен и хора са обиждали. И съдия е казала, че сега на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам има право, че той да прави дело срещу доктор Мартин Кларк. Един човек ми е казал, че Хенри Мартин Кларк, който прав наук има, той иска да срещне с мен. И аз съм казал, с цялото радост може да идва при мен. И тогава предишни дни ние сме срещнали с същия човек. Това е една среща, често хора идват, но каквото разговор е бил, това аз искам да представям на вас, че това е доказателство, че как с цялото величие Аллах Тала подкрепа на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Аз в разговор съм казал за Джанге Мукаддас, за тази книга.
И той е казал, че аз скоро съм следил цялата дискусия, но днес аз съм разбрал, че Хенри Мартин Кларк е изгубил в бъдещето. Това е на неговия внук, казва, че дядо ми е изгубил и докато срещу него, който човек е бил, той е има успех в цял свят. И той също е казал, че аз също преди няколко години не знаех аз, че моя прадедо кой е. И сега скоро съм разбрал, че аз следвах моето фамилия и тогава аз съм разбрал, че Хенри Мартин Кларк е моя дядо. Значи половин час ние сме говорили много с спокойствие и с внимателно той е говорил. Аз мислех, че може това е начин на негово говорене, но после с Асиф Сааб е казале, че аз съм бил с много притеснен в цялото време и после Асиф Сахеб е пак е казале, че на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам той е казал, че дядо ми е използвал много груби думи срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е използвал и тогава сме обяснили, че това е било заради неговия инат и гордостта. И когато човек да чете цялата дискусия, който било е на Мартин Кларк и на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, между Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава той цялото време е говорил, че победа е свързана с християнството. Тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, тогава да решиме чрез молитвата и да показва знамение, че който е лош, лъжлив, той да умира и другия да бъде живе. И тогава той е казал, че наистина Аллах Тала показале, даже днес е доказале този знак, че той е писале, че за своя среща и после снимката и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам доказателство истинността на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Днес тези, които врагове са били, те, които са били врагове на Ислама, техните деца, техните поколения показват величието на Ислама. Тези ходжи, които лоши има, те да бъдат разумни, да разбират. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, от моето отказване не е от моето отказване, това е отказване от Аллах и от неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху, защото който ще казва на мен лъжлив или който ще отказва от мен, тогава той преди да отказва от мен, той казва, че той отказва от Аллах Тала. Докато той гледа, че външни и вътрешни раздори, които има, те вече са много. И въпреки, че Аллах Тала чрез своето обещание инна нахну назална зикра ва инна лаху лахафизун, Аллах Тала не е напъствале на тях и докато Аллах Тала е в стиха Истахлаф е обясниле, че като на Моисе са били дадени след Моисе са били халифи, така Аллах Тала е обещал, че той също ще дава халифите на Хазрат Мухаммад саллаллаху. И това е срещу Корана, че ако да казваме, че няма, тогава трябва да отказваме в хадисите, които че Хазрат Аллах Тала е казал, че той е пример или образ на Моисе, тогава да казваме, че тези стихове не са избъднали. Това е било задължително, че на 14 век от същия народ един Месия да бъде и както от народа на Моисе на 14 век е дошъл Месия Исус Христос. Тогава трябва да отказваме от този стих от Корана, който е в че един човек ще идва, който така също има и други стихове, които трябва да отказваме и да не вярваме. Аз с цялото уверение казвам, че от сурат Фатия и до сурат Нас трябва да отказваме от цел Коран. После да мислите, че дали да отказане от мен толкова е лесно. Аз в името на Аллах ще кълня, че който ще отказва от мен или ще обиди на мен, той може да не от езика да отказва, той чрез делата е отказали от Аллах и обидели на Аллах. Едно видение има от Аллах Тала, че наистина който ще обиди на мен или ще отказва от мен, той отказва от Аллах Тала.
и който вярва на мен, и той ще вярва на Аллах Таала. И тогава моето отказване не е отказване, това е отказването от Хазрат Мухаммад саллаллаху. И малко да мислете, че който да има сила да отказва от мен, той да мисли в сърцето и да търси истина от сърцето, че на кого отказва той, ако отказва от мен. Още едно място, една друга книга, той е писале Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Много добре да помните, че вие в вашия война ще ударете с сабия на своето тело. Значи да не слагате в огън вашия сърце, да не стане, че тези пламъци да ви изгарят ръцето. Наистина помнете, че ако делото е било на човек, тогава много хора може да има, които да унищожават това. Но аз тогава нямаше да бъда на това в моя зряла възраст. Дали някой знаете, че който е бил лъжлив и лъжа е плетеле към Аллах Таала и после Аллах Таала да дава дълъг живот на него и после той е стигнал на своя целта и успех има и голям джамат има с него, но със съжаление вие въобще не мислите и не сещате тези стихове на Аллах Таала и който Аллах Таала е казале, велики Аллах е казале за Хазрат Мухаммад саллаллаху, че ако ти едно малко съмнение ще имаше към мен, тогава аз ще убия на теб. Значи, кой е повече любим на Аллах Таала от Хазрат Мухаммад саллаллаху и кой може да плете лъжа към Аллах Таала и пак да бъде спасен. И о, моето братие, отказвате от съмнения и да не бъдете инатливи и горделиви и вашия инат, да отказвате от вашия инат, да бъдете един нов човек и да се боите от Аллах Таала, да Аллах да бъде милостив към вас и да прости вашите грехове. Страхувайте и отказвате от вашите лоши дела. Няма никой добър от вас. वला तज़र्रूनहु शैआ अगर तुम बाज ना आए पसंद करीब अल्लाह ताला अपनी खास नसरत के साथ आएगा. Ако вие няма да спирате, тогава много е близо, че Аллах Таала с цялото победа ще идва и той ще помага и ще подкрепа на своя човек и Аллах Таала ще наказва и ще убие на неговия враг. Дано Аллах да прави така, че тези, които враговете са на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, да бъдат разумни и да разберат тези думи. Аллах Таала на всички Ахмеди на всяко място да спаси от техните лоши намерения. И най-вече Аллах да ни дава сила, че ние да обръщаме внимание към Аллах Таала и много молитви да праваме. След намаз аз няколко джаназе ще правам. Най-първото джаназе госпожа Мариям Хатун Сахиба, съпруга на Закри Сахиб. Тя 5 декември 2011 година при вечер 5 часа Лея е починала. Някои мусулмани са нападнали на семейството на Ахмеди и така тя на място е починала. Тя е мъченица. В този махалла живели са няколко Ахмеди къщи, семейства и पहले भी मुखालिफ फरीक ने हमला किया था कब्जा करने के लिए, कामयाब नहीं हो सके थे. Преди няколко пъти са нападнали и искаха да вземат от нея и къщата също. И същото няколко пъти са опитвали и когато те са защитили на себе си и с тухла са ударили и когато лекари са казали, че тя е ударена от тухла. Това е всичко е било срещу джамат Ахмедия. Те са били врагове на нейния съпруг също, значи зълвите на нейни са наранени, но те алхамдулилlah са живи. Тя е била 25 години.
95-та година, когато те са купували място за своя къща също и са подарили едно място също, че там са построили джамаат център също и това дело още продължава. И както в Пакистан има начин, че в делата в съд, че правят срещат и срещу джамаат Ахмедия, всичко променят и както те желаят така правят, но още делото продължава. Защото много притеснено е било, когато това рапорт е стигнало в полиция и тогава मरियम खातून साहिबा की वफात के बाद इनको करीबी जमात शेयर कर दे लैया में तस्वीर इनकी की गई है. Значи това Мариям Хатун Сахиба е починала и тогава в Лайя са погребвали на нея. И този, който е престъпника или убиеца, той чрез помощта на полиция е избягале. Малки 3 деца има на нея, освен съпруг. Голямия е 9 години, по-малкия 4 и най-малка дъщеря Мария Парвин 6 години. Едно дете на 5 години и 5 месеца. Второто джаназе Азимун Ниса Сахиба, съпруга на Бахадър Сахиб Дървеш. 3 декември е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя Хазрат Мия Шади Хан Сахиб, който е бил последовател на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тя е била снаха на него. От малка е била и когато желаела да отива на Кадиян, тя е писала една голяма дълга поезия и след сватба тя на 1992 година е била в Кадиян. Така е писала тя в поезия, че о Аллах Таала, бъди милостив към мен и моя молитва е, че аз да отивам в Кадиян. Така с всичките трудности тя е отишла в Кадиян и е била много добра и скромна съпруга. И когато съпруга е починала, тя 29 години е била вдовица. И много обръщаше внимание към образованието на деца и тя учише на деца Коран, на други деца. Тя има 5 дъщери. Аллах Таала да дава добро място в рая. Третото джаназе Мукаррам Сулейман Ахмад Сахиб, мубалиг, значи мурабби Индонезия. 1 декември 2011 година е починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. За сърцето той е починале. 1953 година е роден. 1975 година той е станал Ахмади. После той е училе в джамия и върнале в Индонезия. И в 9 места той е служиле на джамаат. След преди смъртта той е бил в джамаат Балдом. Съпруга и 3 деца има. Аллах Таала да дава силат и Аллах Таала да дава добро място на него в рая. Четвърто джаназе Алхаз Д.М. Калу Сахиб от Сиралион. Той е 26 ноември 2011 година. За малко дни е разболяле. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е бил много беден и до 15 години той е казал, че нямаше обувка, но е обичале на образованието и когато е бил млад, тогава той е в маркетинг, е бил директор и сам е училе и трудиле и много любезен и е жертвале в своето богатство, редован е биле в чандите и него 2 дъщери и 4 синове има и съпруга Хади Салам
सलमा कालू साहिबा ऑफ सीरोलियोन नेशनल सदर लजना ना सीरोलियोन त्यासलूजी ना जमात नेगुविया दिन सिन टॉमी कालू साहिब कोई तो बिफशिया गलावन प्रेसिदातल अल्लाह ताला दा दावा दुबरो मियास्तो वफ राया i neni te dubrini Allah Ta'ala da dava возможност da produžava v njeното семейство след иншалла Ta'ala всички джаназе ще правим. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.